Уважаеми господин министър-председател на Република България и председател на партията на гражданите за европейско развитие на България, уважаеми господин Христов, председател на Съюза на демократичните сили, уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаема госпожо Габриел, еврокомисар по цифрова икономика и общество, уважаема госпожо Фандъкова, кмет на град София, уважаеми господа министри и народни представители, уважаеми господин Цветанов, скъпи приятели, днес е един хубав ден за българската демокрация. Днес ние си подаваме ръка в името на едно още по-добро настояще и бъдеще за Европа и България. Господин Борисов, господин Христов, истинската политика е изкуство на привличането, на разширяването и на обогатяването на една кауза. Тя ражда солидарност в името на националните интереси. Вие, лидерите на партия ГЕРБ и на Съюза на демократичните сили, първи осъзнахте тази истина. С съюзяването ни за предстоящите европейски избори, ние, политическа партия ГЕРБ и Съюза на демократичните сили, показахме европейска политическа зрелост. Показахме национална отговорност, защото ние сме тези, които трябва да се противопоставим на лошите сценарии за България и за Европа. Към това ни призова и председателят на Европейската народна партия. Уважаеми господин премиер, господин Христов, желая да помогна на общата ни кауза и да изпитам отново радостта от победата над Българската социалистическа партия. Господин Христов, обръщам се към вас и към всички, които може би знаят за моето участие в началото на демокрацията. Искам да припомня, някога и ние, Съюза на демократичните сили, побеждавахме Българската социалистическа партия. Може и да беше с малко, но побеждавахме. Важно е обаче, че демокрацията победи, но тя трябва да се защитава всеки ден и на всички избори. Защото днес, не само у нас, но и в Европа, съществуват антидемократични тенденции. Политическа партия ГЕРБ продължи сините победи и укроти за дълго време амбициите на българските социалисти отново да яхнат България. Ще ви обърна внимание на една символика. Символиката е важна в политиката. И предполагам, всички сте я забелязали, видяли сте я. Случайно ли е според вас, че много често Корнелия Нинова се кипри на кон? Ще кажете, няма лошо, нека да се кипри. Но наш дълг е да направим така, че да не допуснем нейната партия да яхне България. Защото всеки път, когато това се е случвало, родината ни се е превръщала в земя на страданието, в слуга на чужди господари.
Само ние можем и трябва да победим Българската социалистическа партия на тези предстоящи евроизбори. Това е наш дълг и отговорност пред България. Никоя друга партия, никоя друга коалиция не може да стори това. Затова ни е събрала нас съдбата. Скъпи приятели, политиката не е бална зала, за да се усмихваме само, да си правим комплименти. В нея може и да се греши. Няма безгрешни политици. Аз съм грешал в политиката, но и много пъти съм бил прав. Господин Цветанов спомена, критикувал съм премиера Борисов. Някой възприема това като кой знае какво сложно нещо. Ами аз с него съм играл тенис, той ме е побеждавал, колкото пъти ме е срещнал, ме е побеждавал. Как да не го изкритикувам накрая за нещо? Факт, сега фактите са такива. Но аз искам пред всички вас да му благодаря за това, че той издигна висока бариера пред амбициите на Българската социалистическа партия да се върне отново на власт и продължава да отстоява нашите позиции в семейството на демократичните европейски държави. Партиите... Защо казвам това? Защото партиите и политиката съществуват заради хората, а не обратното. Целта е голяма. През следващите 5 години да живеем в една по-единна, по-благоденстваща и по-сигурна Европа. Убеден съм, че това могат да постигнат само партиите от семейството на Европейската народна партия. Помнете ми думата, ще бъда прав. Желая България да бъде приета в Шенген, да влезем в еврозоната, да съхраним кохезионната политика и след ключовата 2020 година. Желая да градим, а не да рушим европейското единство. Искам да помогнем на нашите приятели от Република Северна Македония да станат членове на Европейския съюз. И още нещо, което никога не трябва да забравяме. Да работим така, че да направим още по-добър и сигурен живота на българските граждани. Нашият европейски народ заслужава да има европейски доходи и европейско самочувствие. Ние трябва да продължим постигнатото по време на българското председателство на Съвета на Европейския съюз и категорично да отстояваме европейските и евроатлантическите ценности. Ние трябва да бъдем държава за пример в нашия регион. Скъпи приятели, заедно сме, единни сме, можем да победим и ще победим за доброто на България, за доброто на Европа. Победа!